Всяка седмица семействата на заложниците, държани в Газа, излизат по улиците на Тел-Авив, за да призоват правителството в Израел да приеме споразумение за прекратяване на огъня. Изключително важно е всички страни да приемат това предложение. И ние наистина чувстваме, че това е последният ни шанс. Много от заложниците вече не са сред нас, а някои от тях са с последни сили. Майка й Йочевет беше освободена през ноември, но баща й Одет все още е в плен. Тук съм от отчаяна загриженост за моята страна. Вярвам, че нашето правителство ни води към гибел. Президентът на Съединените щати Джо Байдън заяви, че бойната групировка Хамас вече не е способна да извърши широкомащабно нападение срещу Израел, като това през октомври. В края на месец май той призова Израел и Хамас да постигнат споразумение за освобождаване на останалите около 100 заложници, както и на телата на още 30 души. Само ден по-късно министър-председателят на Израел Бенямин Нетаняху нарече предложението неосъществимо. Нетаняху обещава пълна победа, която ще отстрани Хамас от власт, ще разруши военната му структура и ще върне заложниците. Освен Съединените щати, Катар и Египет също призовават Хамас и Израел да финализират споразумението. Световната здравна организация съобщи, че в Рафа не са останали почти никакви здравни услуги, след като последната частично функционираща болница в града Ал-Хилал Ал-Емирати бе затворена. Приятели и роднини на израелските заложници, взети от Хамас и други бойци при нападението на 7 октомври, провеждат демонстрации всяка седмица, за да настояват за освобождаването им. По данни на Министерството на здравеопазването на Газа, повече от 36 000 палестинци са загинали.